Далее. Ти ли ми превърза всички рани и прогони всички лешояди и врабчетата струхи на храни? Ти ли ме усмихна без причина? Ти ли ми показа пътя лесен, който аз съм търсил с години и на гръб през него ме пренесе? Ти ли закопча с белезници лошото, което в мене влезе? Ти ли дари свобода на птиците, след като отключим кафеза? Ти ли ме помоли да остана, че навън е студ и вятър дея? Чух, че занемелите камбани също ти накара да запеят. Ти ли се погрижи за огнище? Ти ли подгради такава маса? Моля те, от теб не искам нищо. Само да ми кажеш тихо, аз. Някой се тръгва, обиден от някого, всичко непито, платено. Губят се в късното, губят се в тъмното, късните влакове и не пристигат на време. Ти си пътувал в една от купетата, сричал си нерви и релси. Всичко недадено всъщност е взето. Помниш ли ти колко взел си? Чакаш подутите вишневи облаци да си рупират земята. Колко неща ще очакваш в живота си? Колко неща теб ще чакат? Този живот е едно разминаване между представа и същност. Тези, които се тръгват, остават. Други са там, а се връщат. Губят се в тъмното късните влакове. Само надеждите светят. Някой пътува с прошка към някого. Колко скъп стана билета.